Продуктите са два. Сега ще направим съпоставка между фондютена, който е за ето този. Блиндираща гъбичка, но този път. Този е никакъв, тъй като тук има много нюанси. Доста по-покриване, това, което ми прави впечатление. Този е с фактор и е малко по-хидратиращ и по-комфортен, но е по-тъмен като нюанс. Вижда се. Този е много по-светъл, малко по-порцеланово усещане създава. Добра основа за грим, очевидно. Много по-светъл е. Тук може да се надгражда и е по-покривен. И двата са много хубави. Като вариант при мене, който аз мисля да използваме, смятам да ги смесвам.